изразено поведението си, така че в и как видя мача? Ами, мисля, че навлезахме добре в мача. Първите 20 минути мисля, че не играхме добре. След това мисля, че ние въдехме ситуацията в мача, но допускахме два бързи гола. Ами, не мога да си обясня. Тренираме здраво през седмицата. Тренирахме доста тактически за този матч, но не мога да си обясня какво стана първите 30 минути. Да, изпуснахме доста ситуации днеска. Ми мисля, че стараем се да вкараме голове. Днеска мисля, че имахме късмет, но това не може да ни оправдание и не знам. Това би в момента е на второ място. Може ли да кажем, че така има ли и вече няма достатъчно Ами, ние играме всеки матч да побеждаваме и да се опитаме да ставим шампиони. Мисля, че ще продължаваме така и занапред и ще играем всеки матч да победа.